Здравейте и добре дошли в днешното видео, в което ще отварям коледна кутия от Pegbox. Това е първото ти видео с истинско участие. Даже виж как съм снижила камерата. Просто слезе от леглото. Напусна обекта. Pegbox ни пратиха кутия и сега заедно с Хоп ще отворим. И Хоп, вътре има неща за теб. Затова е лав кадър. Значи, той или е супер див. В супер диво настроение, в което просто иска да руши всичко и всичко е враг. Или спи. Ей! Сега сигурно ще ни трябва часове да заснемем това видео, нали? И аз сега да вземам кутията. Ето кутията при нас, боже, не знам как да снимам, за да го хвана. Гледай сега какво ще стане тук. Pegbox! И това не е само за Any Pet, това е за Cat. Catbox, it's possum! Хоп, наблюдавай бе, моето момче. Абе, няма бутай, бутерска. Ау, Хоп, и това са работи само за теб. Я гледай. Хоп, ще ме заболи врата да седа така, разбираш ли? Всичко това го правя заради теб. Ето ви, имаш горелче. Пред камера с горе ли? Легна, дами и господа. Той просто легна. Надигна поне камерата малко, за да виждате какво правя аз. Хоп, тук има няколко неща, които ти много харесваш. Виждам ето тези на Пюрина, които са гурме. Тези са гурме пастетчета. Ти много ги обичаш тези, Хоп. А, ето. Ти ядеш златни. Така просто. Не може. Това видео цялото е за теб и твоето. А, играчка, Хоп. Кефи ти май. Гледай. Дори не съм и разпакова, виж. Да, покажи на тези хора как се мяташ. Добре, окей. Пак трябва да снижа камерата, защото той сега реши, че ще присъства във видеото. В канала имам сигурно около 200 видеа, Хоп, но това ще е най-трудното, което съм снимала някак. Я, да гледат хора. Губих упаковката на това, с което Хоп си играе, но такова, за да си чеше ногтите. Ето и дрънка. Дай бе, не е спа твое, мое. Мое. Чакай да го покажем наблизко. Отблизко да го покажем на хората, явиш. Стой. Ето две такива топчици. Навънка има ли сняг? Кажи на хората. Ти беше ли навънка? Беше ли? Кажи. Ако се сипе първият сняг, галено сипе буските па. Ахо, удоволствие просто човек да те гледа колко си тъп. И тъй като си една черна котка, хората изобщо не могат да видят кое ти е лице, кое ти е тяло. Това не е поведение за пред камера обаче. Трябва да гледаш ето там, не в монитора. Точно така. Ами, о, глупако. Като някакъв демон си в момента, обладан. Ти обладан ли си? Играчка много му харесва. Той по принцип не харесва игра. Видно тези не мога да ги отворя гурмето сега, защото тук ще е голяма свинщина на леглото. Да, точно така, Хоп. Тези златните ти много ги обичаш. Имаме също така и, виж, храна за големи котки. С риба, то ти обичаш всичко, което е с риба, нали? Кажи, аз не обичам храна с зеленчуци. Тук обаче виждам, че има някакви chicken and fish diamonds. Хоп, ще бъдеш диаманти, бе. Хоп, гледай. Вини ме, мой, трябва да го бириш. О, това беше ужасно. Хопи, този диамант харесва ли? Хопче. Ама, искам пред камерата тук да се обърне. Обърни се. Бъди красив. Тук имаме мишка. Имаме и други мишки, сега ще ви покажа. Ох, много ми е трудно да координирам това видео, хора. Хоп, влезе в кутията. Паиш в Pegbox. Излизи от Pegbox. Стига си се дупил на камерата, трябва да цензурирам видеото после. В канала ми не са позволени котешки дупи, но са позволени малки мишки. Ня. Това може да се навива. Хоп, това е абсолютна олдскул играчка. Убивай, дяша! Има други две мишчици, а те са много готини. Скорена котка! Аксесуар за древни животни. И древно животно ли би се определил? Ти като какво животно би определил себе си? Древно, средно или голямо прасе? Поред мен ти си прасе. Гледай. Просто вече експериментирам, не знам как да снимам видеото, така че той да се вижда. Тая мишка е много готина. Аз до тук съм изненадана и много приятна. Да, много приятна изненадана Pegbox. Много достъпна цена, много готина кутия за домашните ви любимци. Кют. Ще им остава естествено инстаграм страницата, за да поръчате и на вашето живот. Хоп, върни се тук! Хоп, ти нямаш никакви номера като домашен любимец. Ти нищо не правиш. Как да забавляваш зрители? Хопс!
Снимаме видео, върни се тук. Оп. Я един диамант да изям аз. Ама не, вижте га. Това е диамант хоп. Това е гурме. Диаманти ще имаме тук. Това е гурме храна. Представи да си показваш дупето. Обърни се към хората и дай да похапнем малко диаманти. Знаеш какво? По-забавен си на зрителя сигурно когато спиш. Така поне могат да ти видят лицето. Искаш ли аз да изям един диамант с теб? То вече не знам как да го кръсти. Какво имаш в ухото? Има два варианта. Ще ми задеш пръста. Има два... Стой, че имаш нещо в ухото. Има... Вие говорите ли си с домашните любимци? От това съм оговорна. Хоп, все едно ме разбира. Хоп, диамант! Той очевидно на ме. Да, смисъл. Той ми е като компания. Голямо приятелче ми е. Много интересно, никога не съм снимала видео е така в легнало положение. Мириш отвратително. Мания, опасност от задавяне. Е, аз знам как си идва в храната. Извинете, състав. Пилешки гърди, риба, картофено мишесте. Това не звучи толкова зле. Мириш ужасно. Не знам даже защо искам да го направя. Няма нищо. Няма вкусно нищо за сега. Как го дъвче това, бе? Няма вкусно лукан. Това не е толкова зле. Що мрежиш така потрясаващо? Ако сега сигурно ще ми коментирате, не трябва да е тежко храната на котката си. Естествено, че не трябва, аз не съм котка. Много играчки получи. Аз вече като хубава марка храна, между другото, не сме я пробвали. Той много обича Ардан Гранде храна. Разбирам, че червената мишка ти е любимата мишка от всички мишки. Въпреки, че и ти си имаш твоя мишка, която съм ти купила от Джунг. И на зрителите, аз купих ли ти малки чорапки? Купих ли ти малки колени чорапки? Да. А ти носиш ли ги? А, искаш диаманчета. Настъпи и стига си показал дупето на хората. Хоп. Дали ще стане нещо от това видео? Харесвам начин на снимане обаче. Харесва ми. Получава. Млъкни, а другата ръка се опитва да му уби. Трябва просто си заспи. Ти просто си една маймуна. Ако не дойдеш до камерата и не гледаш в обектива, няма дори да ти дам от любимото ти гурме. Като си извадиш малкото езиче. Защо котките така сладко си вадат езичета? Е така. Отиваме хобди с едно гурме. Аз... Шът! В момента не мога да се приемам сериозно. Ама изобщо предполагам, че и вие, но искам сърдечно да благодаря на Петбокс, защото пратиха страхотни неща на хоб. Словен кутията е много готина за цената. Ами, надявам се това видео да ви е било интересно. На хоб му беше много интересно. Мен също ми беше интересно да снимам фето тази поза. Ако искате да снимам видеата си вече в легнало положение, може да харесате това видео. Това е палеца ми, бе. Брат! Кажи, ако видеото ви е харесало, харесайте го. Ако все още не сте се абонирали с канал, абонирайте се. Любам ви, прегръщам ви и до скоро.